колегите ни в офисите в Пловдив и Варна са също важна част от екипа и те помогнаха да се случи този вебинар. Някои от вас познават колежката Елисавета Якимова. Тя е основният ни колега в офиса във Варна, но получава подкрепа и от други колеги, като например Венета Михайлова и колегите от офиса в Пловдив, например, които някои от вас познават. Веси Русева е основният играч там. Малко думи за мен, докато започнем и докато изчакаме всичките колеги да се присъединят. Може би съм бил във вашето училище, може би сте ме виждали, когато е трябвало да направим някакъв специфичен проект, било той изграждане на интелигентни бежични мрежи или правене на цялостния проект за интерактивна зала или обучителен център във вашето училище, дори и до най-елементарните неща, като обучение за това как да се използват хромбуците, още когато навлизаха в България преди няколко години. Участвал съм и в изграждането на големи проекти, като например Малките герои в Пирогов, където центъра имаше възможността да направи цялата интерактивна среда в новата клиника на болницата, която трябваше да покаже на децата и другата страна от престоя им там, а не само това, което ги натъжаваше. Някои от вас може би знаят вече какво е Level Education, но набързо ще споделя 2-3 думи. Това е дивизия на групата Lego, която е на близо 40 години вече, която разработва решения, специално насочени за покриване на различни учебни потребности. И интересното тук е, че абсолютно всяко решение е разработено с помощта на преподавател, настоящ или вече е пенсиониран, който е от съответната възрастова група, за която е предназначено решението. Тоест, имало детски учителки, които са разработвали решения за социално-емоционална култура и за социално-емоционално развитие на децата в детските градини, начални учители, които са се занимавали с разработване на комплектите WeDo, които може да видите в ляво малките зелени интересни роботчета, и вече учители от университети, които са разработвали и по-сложните програми, и по-сложните решения, като Mindstorms и Spike. Няма да ви чета слайда, мисля, че може да го видите достатъчно добре. Важното тук е да останем само с знанието, че абсолютно всеки продукт на Lego е цялостно решение. Той идва освен с конструкторите и с абсолютно всички необходими материали и допълнителни ресурси, които са безплатни и може да се използва веднага от учителите. Тоест, ако дори не закупите нито един продукт, отидете на сайта на Lego, може да свалите абсолютно всеки софтуер, да го инсталирате колкото пъти искате и да използвате безплатните разработени предложени уроци още днес. Днес ще говорим за последният и най-нов продукт на Lego Education и ще покажем и как ще проведем един специален проект с него. Той се казва Spike Prime. Беше обявен в началото на януари, мисля, че първата и втората седмица световно и на следващия ден вече беше готов за използване и в България. Някои училища дори вече имат такива комплекти. На екрана, който ви е споделен, може да видите какво всъщност представлява комплекта. Той е един набор от съответния брой елементи, които са предвидени за покриване на нуждите за изработването на голям набор от роботи. Контролиращ хъб, няколко мотора и няколко сензора за допир, за цвят, жироскоп и така нататък. По-важното всъщност е, че самият комплект идва и с готови разработени уроци вътре, които са разделени на 4 категории. Тези категории са насочени към прилагане на проектно-базирано обучение според визията на екипа разработил ги. Например,
Ето сега може да видите, стартирах софтуера. Може да видите как са разграничени те. Първият набор са уроци, предвидени за изобретения. Вторият екранът набор... не е споделен. Ето ги тук. Invention Squad, Kickstarter Business. Момент, само да пуснем споделеното още веднъж. Защото някои колеги имат проблем. Сега успявате ли да видите всичко? И целият софтуер. Би трябвало да. Така. Когато стартирате софтуера, готовите разработени уроци са разделени в 4 отделни, така да кажем, сфери. Първият разглежда разработването на различни изобретения, които да дадат идеи на децата, как всъщност да започнат изграждането на най-елементарните базови роботи. В него има няколко предложени готови решения за по-елементарни машини, като например машина, която отчита различни цветове, но има проблем в нея и задачата на децата е да решат какъв е проблема, след като видят тя как работи и как е трябвало да работи. Може да построят след това и състезателен робот, който се движи по нестандартен начин, т.е. не е с колелца, ами случаят с, така да кажем, подскачане като жаба и други по-сложни вече роботи, които разчитат на няколко елемента, като например създаването на тази специална ръка, която да се справя с някакви сложни задачи, като например натискане на бутон за контролиране на мотор, който да се справи с отстраняването на много токсичен отпадък, в случая една червена тухичка лего. Вторият раздел е по-скоро насочен към идеи за буквално прилагане на лего роботите в реални условия. Тоест, първият, например, робот е как да си направим куриерска фирма. Когато дойдат 30 пратки, автоматично да бъдат разпределени според някакъв индикатор и да бъдат разпределени за къде трябва да пътуват. Имаме също така и робот, който може да следва дадена дестинация или тук, например, може да започнем занятието с здравейте деца. Днеска ще видим как хората, които работят в Тесла, са започнали да разработват техните коли, така че да могат да водят автономно автомобила, без да се налага човек да управлява. Последният, така да кажем, обособен важен сегмент от обучителните уроци са забавни роботчета, които да изпълняват някакви задачи, които да разведряват децата. Например, може да направите роботче, което ви учи как да танцувате, или робот, който следи колко коремни преси правите заедно с него и така той да се превърне във вашия треньор. Дори можем да направим и робот-синоптик, който да ни казва навън вали ли, не вали ли, кога ще вали и така нататък, като може това нещо да се свържа с външни услуги, като времето не е ни специалният сайт, който се използва за отчитане на прогнозни системи, на прогнози за времето. Последният, така да кажем, опционален пакет вече подготви учениците ви за по-сложни задачи и за състезания по роботика, които може да участват самостоятелно като хор или междуучилищно, ако се случват такива състезания в вашия град. Но тук
може да се видят и роботи, които изпълняват по-сложни задачи, като например да се следва определена линия с определен цвят, да се взимат определени, например, обекти, да се избягват определени обекти и така нататък. Няма да ми трябва повече толкова в момента. Така изглежда и една написана програма. Тоест, Spike е изграден около Scratch, езикът за програмиране, който е познат за много от вас. Нищо ново няма. Има няколко езика, които може да се избираме, но за сега българския не е един от тях. Всичко, което може да си представите, че Scratch може да го прави, абсолютно едно като може и тази програма да го прави, защото тя е леко модифицирана, но все пак основана на Scratch 3 платформата. Новина, която може би някои от вас знаят, е, че ще се добавят и нови по-сложни езици, които всъщност вече ги има, но изчакват последния апдейт на програмата, като Python. И по-сложното програмиране ще е всъщност възможно и тук след края на юни за сега. Какво можем да направим с нашите Spike роботи? След малко ще видите как аз съм успял да съчетая част по химия, част по програмиране или да кажем конструиране и част по изобразително изкуство също така с нашият робот. Проектно базираното обучение е много заложено много от самото начало в използването на продуктите и решенията, понеже задачата тук с направи ми нещо, което има една единствена подзадача, не се разглежда като атрактивен и ангажиращ начин на провеждане на обучението за децата. Винаги е низ от малки подзадачи, които да стигат до един голям, така да кажем, кулминиращ резултат. Ученето по време на игра и ученето чрез практически опит са двата основни принципа, върху които всеки им продукт и всяко едно Lego Education решение са изградени от детска градина до решенията за университетите. И целият този процес от използване на тези два метода всъщност изграждат увереност у децата и ги подготвят, без те да усещат, че са подготвени всъщност, за бъдещото им развитие в образованието, дали ще бъде следващ степен, дали ще бъде и евентуалното им професионално реализиране в последствие. Какво всъщност и ще правим днес? Ще направим робот, който да може да ни съдейства с един проблем от света, който ни заобикаля. И това всъщност е една от силите на Lego Education решенията, че взимат реални проблеми от заобикалящия децата свят и ги решават по начин, който е достъпен и атрактивен за тях, за да може знанията, които придобият, да останат по-дълго време с децата. Както казах, ще съчетаем знания по химия, по инженеринг, по роботика, по програмиране, за да конструираме и програмираме робот, който всъщност ще дава дезинфектант, когато доближим ръката си пред него. Тук, преди да започне нашия час по компютърно моделиране, сме имали част по химия, където госпожата по химия ни е обяснила всъщност как се създава дезинфектант, какво ни е било необходимо и защо всъщност трябва да се спазват точно определените пропорции, за да бъде така изграден нашия дезинфектант, че да убива нужния брой микроби. След като сме създали самия дезинфектант, трябва да създадем и нашия робот. Няма да го правим от начало,
ще ви го покажа готов. Но идеята тук е, че по време на изграждането на робота, децата трябва да имат низ от смислени провали. И не защото те няма да се справят, може да има и някой, който първия път ще измисля перфектния дизайн, а защото всяка задача и всеки процес на решаване на проблема трябва да ни научи, а не да ни обезкуражава, когато не успяваме да постигнем желания резултат. И в случая, може да видите в ляво, беше първият робот, така да кажем, който конструирах, но се оказа, че тази стара бутилка от сапун, която ми е останала, от която съм направил дезинфектанта после, е с прекалено силна пружина и когато се задейства механизма, моторите се откачаха. И съответно това нямаше как да го видя преди да тествам работа и преди да видя какви всъщност са предизвикателствата, пред които е представен на моя дизайн. След това, след малко подсилване в ляво или дясно на моторите, се постигна ефекта, който аз исках и всичко беше наред. Сега, програмирането може би ще бъде най-предизвикателната част за някои учители, които не са толкова навлезнали в Scratch, но аз мога да ви кажа, че преди днес, преди да напиша този код тук, който виждате в дясната част на екрана, съм работил с Scratch точно 4 часа от живота си. Така че мога да ви кажа, че стига логическото и критично мислене да са част от процеса на програмирането, няма нужда да имате някакви специални умения и специални познания, за да се справите с задачата. Набързо само да обясним какво би трябвало да се случи според тази програма. Когато започне програмата, двата мотора, които видяхте от страни на робота, трябва да се върнат в позиция 0 и малките очички на моят робот да светнат. А след това, когато се доближи нещо на повече от 11 см, на по-малко от 11 см от очички, роботът трябва да натисне с контейнера и два пъти за всяка ръка поведнъж и да ми даде съответното количество дезинфектант. Освен това, накрая съм му казал да изчака 3 пъти, защото ако 3 секунди, защото ако може да си забавя ръката по някакви причини, да не се налага да продължава да изтиска повече и повече дезинфектант. Как да комбинираме сега всичко това в компютърно моделиране с други, така да кажем, идеи и други мотиви, които искаме да представим на вниманието на децата. Опаковката, която аз използвах, е опаковка, която изрових от шкафа в кухнята ми, която не съм изхвърлил, защото не съм от хората, които мислят, че едно нещо, когато се изпълни функцията, е готово да бъде изхвърлено и да е част от букука, който генерираме всички цял ден и цяла година. И по този начин можем най-елементарно да обясним на децата как е удачно да се рециклира и как не винаги пластмасата е нещо, което остава завинаги изхвърлено и завинаги разграждащо се в болнището на края на града. В ситуацията, в която се намираме също така, можем и да обърнем внимание на социалната отговорност. Как робота, който сме конструирали в час и който ще сети на входа на нашата класна стая, всъщност ще предпазва най-близките хора до нас, когато ни помага да си повишаваме личната хигиена и когато всъщност ни напомня всеки път този шарен робот, като го виждаме на излизане и влизане от класната ни стая, че трябва да си изминем ръцете. Само че избързахме малко. Сега е и времето да го видим как работи. Само трябва да сменя камерите. Така, и да спра да си представям екрана. Ето го нашето роботче.
отстрани контролиращото мозъче, което се казва умната тухла, така да кажем. Към нея са включени двата мотора и нашия сензор тук. А самото роботче позволява да бъде използвано с връзка към компютър, т.е. ако включа кабел директно към него. И също така позволява и програмите да бъдат записани. Както виждате, сега се смени от сърчице на едно. Ако има повече програми, щеше да е едно, две, три и така нататък. Позволява и програмите да бъдат записани на самата умна тухличка. Като идеята тук е да можете, ако правите състезания между различни училища, да програмирате вашите роботчета, да изнесете прототипите си и да направите състезанието, а не да се губи време в програмиране на място. Така, избираме съответната наша програма, която вече е заредена. На нашото роботче му светнаха лучичките вече. И то чака да се случи каквото ще се случва. Сега аз си подавам лявата ръка, свърква ми се дезинфектант, подавам си дясната ръка, свърква ми се още дезинфектант, робота е изпълнил своята мисия и сега чака следващата ръка и следващата команда. Ако продължа да си слагам ръцете, той ще продължи да ми слага дезинфектант и така, докато му свърши батерията или дезинфектант. Самият комплект позволява всъщност използването на различни и разноцветни елементи и всъщност тук идва и изкуството в STEM. Тук идва и АТО в цялата задача и тук е момента, в който се допринася за развиването на идеите на децата, защото много важно за тях е какъв ще бъде цвета, какъв ще бъде дизайна и как цялостно ще изглежда решението. Голяма част от състезанията, на които сме били, са се показвали готови роботи, които точно по специфичния цвят и точно по специфичната визия на децата са били конструирани. Всъщност това е доста основно решение, така да кажем, на това ограничение от някои други решения от миналото, които бяха или сиви, или черни и всичко изглеждаше еднакво, нямаше индивидуалност. Пък ние много добре знаем, че всяко дете иска да показва своята индивидуалност. Връщаме се сега вече към презентацията и тук вече искам да дам и думата на нашия специален гост, който бих желал да се представи вече. Както виждате, това подготви още по-сложна задача. Здравейте! Аз ще си пусна да си гледате полето, защото ъгъла на камерата ми не е много подходящ. Само секунда. Така. Казвам се Снежина Машева и към момента съм заместник директор в средно училище Нешо Бончев, град Панагюрище. От 20 години близо съм учител по информатика и информационни технологии. Това, което ме накара да започна да се занимавам и интересувам от роботика, са едни мои ученици, които след лагер по роботика се прибраха и казаха: госпожо, трябва на всяка цена си направим клуб по роботика. Споделих с директорката госпожа Барова. Тя каза: да, добре, действайте. И така започнахме нашите интересни преживявания. В началото започнахме с 6 деца, като използвахме различни роботизирани играчки. Минали сме през Arduino роботи, 3D принтиране, имаме няколко комплекта Lego Evo 3 и
най-новата ни придобивка са комплектите LEGO Spike Prime, в които, тъй като ги получихме малко преди сегашната ситуация, сме разучили само с двама ученици. И това е общо взето за мен. Да премина към демонстрацията. Да, да обясниш да. Всъщност какво ще се случи и какво ще видим. Ами, вие знаете голяма част от вас всъщност. Най-големият онлайн магазин в света, Amazon. Ако това е продуктово позициониране, моля да ме извините. Там почти не работят хора. Стоките се разнасят чрез роботи. Това, което прави нашото роботче, което ще демонстрирам към момента, са няколко неща. Първо, това е една автономна количка, т.е. основна количка, в която има добавени два сензора. Сензор за разстояние и сензор за цвят. С помощта за сензора за разстояние ще демонстрираме как спира, когато види препятствие. И другото, което може да прави, как започва да го заобикаля. С сензора за цвят ще покажем как, когато срещне черна линия, спира, или как това камионче може да се движи по линия. И последната задача след малко. Сега пак се включваме брика. Да, ето го сензора за цвят. Това е сензора за разстояние. Така, да. Сензора за разстояние. Имаме си препятствие при стартиране на камиончето. Вижда препятствие и спира. При следваща задача, тъй като проектно базираното обучение с Lego и STEM, може да се постави на учениците какво да направят, за да може да заобикалят това препятствие и как точно да се случат тези неща. Като тук сме оставили изчакване малко, за да анализират ситуацията, в която се намира робота и на какво разстояние да бъде препятствието. Малко ще усложним нещата. Като вече преминаваме към запознаване с цветовете. Когато види линия, да спре. Откъдето да го пуснем, когато срещне черна линия, да спирам. И минаваме към колите на Amazon, които трябва да разнасят стоки. Предварително са им начертани полетата, по които трябва да вървят. Тук може да съчетаем, освен с сглобяването на машинката, следващи задачи да включим малко повече математика, как да се направят движенията на камиончето по-плавни, да не върви като патенце. Не знам как се вижда. И така, като го оставим да се движи, може да се обикаля, докато му падне батерията. И сега задаваме въпроса какво ще се случи, т.е. как може да съчетаем двата алгоритъма. Да вървим по линия и ако види препятствие, т.е. ако срещне някой голям паднал кашон по пътя си, да го заобиколи. Тук пак развиваме алгоритмично мислене, различни идеи. Хубаво е да се работи в няколко групи, така че да се получат различни решения. Да се видят различните грешки, защото това е една от основните идеи на STEM обучението. Не е важна крайната цел, а по-скоро пътя, до който се стига до решение на някакъв проблем. Последната ни демонстрация за момента. Имаме препятствие.
И би трябвало да си продължи по пътя. Това прави нашата машинка. Ами, благодаря. След малко пак ще се включиш, надявам се, за да отговориш на няколко сложни въпроса. Твой робот беше по-интересен от моя, трябва да призная. Да се върнем за една минутка на презентацията с едно кратко обобщение, за да можем после да пристъпим към въпросите, които ви вълнуват. Гледам, че няколко се насъбраха вече. Защо всъщност тези решения, които избрахме да представяме в България, са важни според нас? И защо всъщност мислим, че това е следващата правилна стъпка в материалите, които се използват за STEM-базираното обучение? Както виждате, ограниченията тук са много малки. Всеки предмет може да бъде внесен в част от STEM пътуването, дори обучение по език, дори и физическа култура. Както ви казах, можем дори да конструираме робот, който да учи децата как и колко коремни преси трябва да правят днес, или лицеви опори, или каквото и да е. Всеки комплект предлага готови безплатни разработени уроци, които може да се използват веднага с минимални адаптирания, без да се налага да се прави всичко от нулата, ако екипът ви в момента е пренатоварен от дали от ситуацията, дали от други проекти, с които са започнали, няма никакво значение. Всеки комплект, също така и всяко решение, е предвиден да подготвя децата за бъдещите професии, които може още да не съществуват. Преди 10 години 100% нямаше автоматизирани колички, които разнасяха пратките ви по цялата планета, ако се намирахте в Амазон. Преди 15 години пък телефона ми изглеждаше като тухла и сега професии като сменяне на екрани на телефони щяха да бъдат тогава напълно безмислени. Уменията, които всъщност децата придобиват, са изключително важни. Вие като преподаватели знаете много по-добре от мен колко важно е да се развиват тези умения на 21 век, основните, които са комуникация, колаборация, креативност и критично мислене. Основни са по много причини, няма нужда да ви ги обяснявам, няма нужда да изпадаме в излишни подробности, но има нужда да знаете, че абсолютно всяко решение след изграждането на тези умения, основното нещо, което дава като виждащ се и реален резултат, е изграждането на увереността в децата. И точно там идват и смислените провали, за които говорих малко по-рано. Провалите, които всъщност ни обезкуражават, да ни казват как да се подобрим и как да променим нашия подход, за да се справим с предизвикателството. Практиката и всичките занятия, които включват това детето да изгради нещо с ръцете си и да го прави докато си играе, всъщност не си играе, но така се виждат неговите очи, нещата ще позволи тази ангажираност, която се търси, и запазването на знанията за по-дълго време. Всичките решения, всичките роботи, които можем да направим, не са предвидени да се използват в част по компютърно моделиране и когато въртнем ключа да е приключена работата. Всяко решение дава възможности за използването в най-различни предмети и поощрява тази колаборация, тази работа в екип, освен от учениците и от учителите да се прави, като така да стимулира едно най-елементарно упражнение по география да се превърне в един
проект, който не само ще покаже на децата от втори или трети или десети Б какво се случва, ами на цялото училище какво се случва. Имахме една учителка, наша приятелка, така да кажем, която използва други интерактивни инструменти, за да покаже пътя на Ботев. И ето сега още една идея. Можем да направим робот, който както следваше тази черна линия, която преди малко видяхте да следва роботчето, всъщност да бъде черна линия по карта на България с определени препятствия. И тези препятствия, когато ги стигне роботчето, да се спира детето, което се погрижило да направи пътя или да направи препятствието, да каже две думи за него, т.е. точката на интерес. Тук се случило това, там се случило това. И така да комбинираме история, география, компютърно моделиране, изобразително изкуство, защото и карта трябва да бъде нарисувана в един проект, който накрая може да бъде изнесен в дали ще бъде отворен час, дали ще бъде стандартен час в училище, дали ще бъде цяло представене пред останалите класове, изборът е ваш. Единственото, което всъщност ограничава приложението на продуктите и на решенията е това как вие си представяте провеждането на един учебен час, как вие искате децата да постигнат резултатите, които и уменията, които са заложени на края на годината като изискване и как вие може да комбинирате вашата визия, вашите знания, вашите желания с останалите учители в екипа. И това е като цяло. 5 минути по-рано приключваме. Аз бързах малко, за да имаме повече време за въпроси. И първи въпрос, който всъщност аз искам да задам, и след това ще отговорим и на тези от вас, които са написали във формата техните, е какъв е смисъла сега от това лего? Какъв е смисъла от придобиването му въобще и защо ми трябва на мен като учител или като директор в моето училище? И този въпрос ще го задам към колежката Снежина, защото искам човек, който използва решенията и ги прилага, да каже мнението си, а не аз като човек, който всъщност ги предоставя. Снежина, заповядай, ти си. Само секунда. Не проблем. Да, сега мисля, че е добре. Чувате ли ме? Да, сега няма микрофония, всичко е наред. Така. Защо като заместник директор или като учител ми трябват тези роботи? Това беше въпросът, нали? Защо още ни трябва това лего? Какъв е смисъл от него? И трябва ли ни? Или можем да си продължаваме с каквото до сега сме си правили? Ами, първо, защо ни трябват роботите в училище? Чрез тях децата получават шанс да направят нещо, което обичат и да научат. Нещо, от което се нуждаят и да се приберат щастливи вкъщи, като мечтаят да станат учени, технолози, инженери или математици. Преподаването на роботика като част от STEM дава основни умения за решаване на проблеми в областта на математиката, науката, инженерството и технологиите, а вече и в изкуството. Освен това е много забавно както за учители, така и за ученици. Съчетанието между Lego и STEM е просто перфектната комбинация, особено за малките. В случая Lego Spike Prime е подходящ и за ученици от втори клас нагоре, които имат някакви познания по-английски все пак. Тъй като те желаят да решават сложни проблеми и съчетанието на Lego с STEM разширява
дава им възможност да разширят знанията си и да развиват умения в науките, природните науки. STEM чрез Лего се базира на експеримент, както казах по-рано. Дори когато няма успех, най-важното е да ги окоръжаваме, да не се отказват и важно е да учат по време на процеса на създаване на техните устройства. Когато дойде момента за представяне на готови завършени проекти, вече се чувстват съвсем по друг начин. Проектно базиране принцип на обучение с помощта на Lego и STEM позволява по-дълбоко изследване на даден проблем. И е хубаво проектите да се дават на различни групи деца, да разработят няколко самостоятелни решения на един и същи проблем. По този начин те ще се учат да планират, да организират и да проучват. Практичните занимания помагат за развиване на способности и умения, необходими за реализация на проектите. Това мога да кажа в отговор на въпроса. Добре, нещо да добавиш ти, което аз съм забравил или което мислиш, че е релевантно, или да минаваме на следващия. Добре, имам за сега няколко въпроса, които са постъпили. Първият е за различните ученици, кои са подходящите решения. Според класовете, в които се намират децата, основните решения са три. Най-базовото, което не изисква познаване на никакъв език, се казва Уиду. То ви дава същите възможности като робота Спайк, който сега видяхме, като постигане на компетентности, но с малко по-малко сензори и възможности на самия робот, но пак имате изграждане на междупредметни връзки, пак имате проектно базирано обучение, пак имате конструиране на роботи с специфична цел. Просто тук се набляга на развиването на уменията в най-малките деца и не се изисква използването на каквито и да е езици. Всичките командни плочки, така да кажем, за програмиране са само картинки и след като се обясни веднъж на най-малките коя картинка какво прави, нататък вече нищо не е необходимо. Там пак има готови разработени проекти и занятия, които директно може да включите в учебната си програма с минимални адаптации и пак може да ги изтеглите и дори сега, без да се налага да закупувате каквото и да е от сайта на Lego Education. Всичко е свободно, няма ограничение за брой инсталации. Единственото е, че след като нямате комплекта, няма да може да построите робот. За 5, 6 и 7 клас, т.е. да кажем, че от 4 до към 7 клас, е възрастовата група, в която се използва този робот, който сега видяхме, т.е. този комплект, Spike Prime. Той може да се използва и по-нагоре в образованието, но е предвиден точно за тази възрастова група, която вече иска да надгради елементарните умения и да започне малко да натрупва нови знания и да се справя с нови по-сложни предизвикателства. Всичките решения идват с схеми за построяване на основните роботи. Като идеята тук е, когато видите даден тип робот как се сглобява, после да може да адаптирате дизайна и конструирането по начин, по който е необходим за вашето занятие. Тоест, робота, който беше построила Снежина, да следва съответната линия, може да бъде конструиран като се следват тези указания, но да бъде и променен, за да избягва препятствието, което тя беше сложила. Тоест, тя е адаптирала дизайна и добавила още нещо. За по-големите класове вече има и по-сложен комплект, който е комплектът, който се използва за международните лего състезания, той се казва Mindstorms.
Някои от вас са го виждали. Той е най-сложният комплект с най-многото възможности и позволява да се правят най-сложните роботи, които може да си представите. Дори такива машини, които сами да изкачват стълби. Наскоро видяхме един паяк, който вървеше по стена без да пада. Всякакви сложни машини, каквито си представите. И в него пак има готови разработени уроци и допълнителни, така да кажем, разширения на комплекта, за да се дават допълнителни препятствия, допълнителни задачи и казуси за решаване от децата, в момента в който това, което имате в основния комплект, мислите, че е изчерпано. Плюсът на този последен комплект е, че предизвикателствата, които са решавали сега с най-малките в първи, втори, трети, четвърти клас и нагоре, вече са много по-сложни и вече се създава този дух на работа в екип и стимулиране на колективното мислене за решаване на един проблем. Защото там вече имате задачи, които изискват различни умения, различни познания, които не винаги едно, само едно дете може да има, и всъщност тук идва и основната идея всеки комплект да се използва от поне две деца, за да може да се направи тази връзка между реалната ситуация, в която биха се намирали те като възрастни, и ситуацията, която в момента ние ги поставяме, като им даваме тази задача в типа на дали ще бъде едночасов проект или ще бъде едноседмичен, както вие го решите. Има и още един друг въпрос. Как може да се организира клуб по роботика? Има ли програми, по които може да се кандидатства? Откъде могат да се вземат лего решенията? За момента в България единственият партньор на Lego Education, който е минал през всичките сложни изисквания на Lego, е Център за творческо обучение. И изискванията наистина са сложни, защото като партньор нашата цел не е тук да преместим едни кутии и да спечелим по 10 долара на комплект, а да можем да дадем нужната подкрепа на съответното училище, за да изпълни тяхната визия за това как и какво ще се прави с тези лего решения в училището им. Тоест, нас повече ни вълнува крайния резултат и това, което вие ще изградите със сърцете си, а не да преместиме никоти от Дания в България. Ще сме тук, за да ви подкрепим преди да изберете каквото идея като решение, по време на избора, при придобиването и една година след като сте го придобили, пак ще продължаваме да ви подкрепяме. И това всъщност е основната идея на партньора на Lego Education в съответната страна, в която се намира. Да може винаги, когато имате нужда, да намирате подкрепата в опита и познанията на нашите колеги. Как да се организира клуб по роботика в училище, аз мога да ви кажа моята идея, която разбира се не е задължително да е вашата идея. Първо се обособява една зона, която си я кръщаваме, както искаме да си я кръщим, клуб или център или каквото идея. След това намираме хората, които ще бъдат активните участници от страна на учителите. След това избираме кои деца искаме да бъдат нашата целева група, т.е. дали ще бъдат по-малките от първи до четвърти, дали ще бъдат по-големите. И след като изберем всичко това, избираме и броя комплекти, които ще използваме, след като се консултираме с някои от нашите колеги, които могат да ви кажат този комплект е подходящ за тази група деца, от толкова броя деца за всеки комплект, и тогава вече се пристъпва към насрочване на обучение на екипа, ако се налага такова, защото колеги като Снежина сигурно мен ще учат, а не аз нея. И накрая, след като всичко това премине, се вече имплементират придобитите решения от училището в вида, в който
екипът от самото училище е избрал да ги имплементира. Тоест, дали ще бъде това клуб, който промотира накрая създаването на състезания между класовете и надявам се някой ден и между училищата, дали ще бъде нещо вътрешно, дали ще бъде участие пък и на родители, за да се покаже ангажираността им също така. Няма никакво значение, стига да постигнете вашите цели. Относно програми и проекти, които може да се използват, тук вече трябва да видите какви програми в момента са активни в вашия град и кои са активни национално. Наскоро имаше програма в Пловдив, общинска, която мога да споделя, че позволяваше придобиването на STEM решения, които да покажат всъщност колко важно е развитието на образованието по този ангажиращ начин и колко всъщност важно е изучаването по STEM начина, така да кажем. Тази програма вече има няколко одобрени училища. Едно мисля със сигурност, че вече е одобрено, за другите още са в процес. Има и национални програми също така, които ви позволяват да кандидатствате за придобиване на материали, които да отговарят на тези изисквания. В случая говорим за програми, които ви позволяват придобиването на STEM материали. Тези STEM материали могат да са, дали ще бъде някакъв комплект по добавена и виртуална реалност, дали ще бъде конструктор с сложните елементи, както Spike, дали ще бъде по-базовите конструктори, които са и за там предучилищна и първи клас само насочени деца, няма никакво значение. Така че ще ви посъветвам наистина да гледате какво е активно и ще ви дам един малък пищов, който трябва сами да разгадаете. Вижте какво става с библиотеката във вашето училище. Постъпи още един въпрос. Дали предлагаме обучение за учители? Да, ние сме абсолютно задължени. Всеки човек, който желае да бъде запознат с това един комплект, какво може и какво включва и как се използва, да можем това нещо да го представим в ръцете на желащия и да му покажем как всъщност може да го прилага и как може да го използва. Като тук само искам да подчертая, че смисъл на тези обучения е не да покажа как да програмираме по Scratch, а да ви покажа принципа на прилагане на решенията в учебната програма или в учебния час или в учебни условия, като след приключване на извънредното положение вече ще започнем и да насрочваме първите обучения, които ще се провеждат в България. Трябваше да има такова международно в края на март, началото на април, но се наложи да го отложим. Най-вероятно първата вълна от обучение ще започна през юни или юли месец, но за това ще ви помоля да следите нашия сайт или директно се свържете с някои от колегите или с мен. Всичко необходимо, което е като базова информация, може да го намерите на нашия сайт, който е специално разработен за лего решенията ни, които предлагаме, който сега ще ви го покажа. Това е последния слайд от презентацията, която всички от вас ще получат. Така че, ако имате някакви допълнителни въпроси за обученията, колко човека, къде се провеждат, може да ги зададете там. creativekids.cct.bg. Там може да намерите всичко, което ви вълнува и основните описания на различните комплекти, за да видите кое е подходящо за вас. И почти сме на време.
Добре, че избързах малко. Ако някой има някакъв специален въпрос, може да го зададете набързо във формата или ако не искате да губим време, да го пуснете в чата много набързо, защото има още 3-4 минутки, в които мога да ви обърна внимание в рамките на този вебинар. Всичко останало ще трябва да бъде вече свързано и направено по имейл или по телефон. Докато чакаме да се появят още малко въпроси, само да кажа, че въпреки, че беше прекратена подготовката за международното обучение, веднага, когато ситуацията позволи и всичко е безопасно за лектори и участници, ще бъде насрочено ново международно обучение, което най-вероятно ще бъде проведено в повече от един град, т.е. поне ще бъде в София, Пловдив и Варна за сега, но все още чакаме да видим как ще процедират нещата. Като основното нещо, което искам да споделя тук е, че ще се появят хора, които са завършили Lego Академията за провеждане на обучение, които всъщност са най-ценните преподаватели за учителите, защото те ще покажат, не бих казал най-правилния, но те ще покажат най-подходящия начин за провеждане на занятия, изградени около решенията, които сте си избрали. Дали ще бъде за най-малките или най-големите, няма значение. Всички от тях са подготвени да могат да отговорят и да ви подготвят за всички въпроси, които биха ви задали учениците и които вие бихте имали също така. Ами, не виждам нови въпроси. Благодаря ви за вниманието и очаквайте презентацията заедно с моите контакти накрая, за да се свържете с нас, ако се налага и ако имате допълнителни въпроси. Благодаря и лек ден!